А вашите добри моменти ще запечатат така наречените студио Татаро ТВ, Питербой ТВ, кралят на видеооператорите, Рад Ямбо. Е-е-е-е! Сунета е адете на Милета! Турската традиция е в нашите сърца! Хайде да направим сунет на нашите деца! Моите деца, цялото богатство да имам.
големия син. На всички ни е той любим. Симпатиадът е голям. Името му е Серкан. А малкия брат, той е много тарикат. Името му е Умут. Навсякъде е много прочут. Oh,
şerefimiz var. Yıkılmaz bir ailemiz var. Oğlum oğlum aslan oğlum, sensin benim kanadım kolum. Et tırnaktan ayrılama, sensiz hayat yaşanılmaz. Her an çalışıp yokur denge ben onlar git alırsın. Kutuyu alırım.
Ето го патрона. Днеска... днеска правим синет момчета, ще има състезание с коне на каруци. Шима, бурба, сега ще стартирам и след малко, след 10 минути ще стартирам и ще е старта. Ние отгоре ще отивам да снимам и конете, да може да се видят кой идва на първи, втори. Само за Таро! Само за Таторо ТВ! Фото видео, мидинка! За Таторо сега е поздрав за най-добрата камера 4К! Аден, шери, дай, копе! На живо! Да, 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 Ошека со о папуски да около амет. Еми о папуски. О амет, ошека стрет. Ева, дари. We'll be right back.
Ням салам. Ne putete, ne putete. Sarà la mamma.
Oh,
Yeah, man.
беше. Почваме от трето до първо място. Оле, трето, ще извинявате, мама. Да, е жив и здрав, мама, а до година повод те... Оле, място, обрачете и пошека с 30 лет. А за мен...